Изведнъж оглушителен гръм. Срутва се каменна стена. Блокира изхода. Византийците спират. И тогава от всички страни се разнася рев. Не човешки, животински, варварски. Българите се спускат от скалите като хищници. Първо стрелите, после камъните. Накрая каквото намерят. Византийската колона започва да бяга на всички страни. Тежката имперска гвардия се опитва да се подреди. Но няма място, няма ред. Самуил е разделил армията си на вълни. Вълна след вълна се забива в обърканите редици на врага. Крясъците заглушават заповедите. Блатото става кърваво. Копията се чупят. Мечове се блъскат в броня и плът. Един византийски офицер пада назад, удушен от собствената си верига. Василий II е в средата. Опитва се да запази контрол, но бойците му умират като животни в капан.